Аз никога не съм търсил фотографията, а тя сама дойде при мен. Тия неща идват и те докосват по някакъв начин, без абсолютно да очакваш. Аз се занимавам с документална фотография или така наречен документален разказ, т.е. разказвам чрез фотография истории, които са живи и които са съществуващи. Снимам хора. Днес мога да работя с Hasselblad, утре мога да взема лайката и да правя съвсем различни неща. Техниката се нагажда по мен, а не аз по нея. Единият портрет ще ти го направя така с тази светлина. Се обърнеш с гръб към мен. Давай. Така че се тук горе. Ще да шляпне. Okay. Този проект, по който работя в момента, е в цвят. Работя го със среден формат камера. Изисква много ресърч. Работя в момента върху индустрията или тежката индустрия, върху енергетиката. Изследвам социални теми, които засягат мен като личност и в последствие засягат едно цяло общество. Затова ще ми трябва да ти видя ръцете. Обърни се към мене. Изследвал съм темите за хероиновата зависимост. Снимал съм малко в затвора. Снимал съм погребение 6 месеца. Това са неща, които съм изследвал чрез фотографията, защото под една или друга форма аз някога съм живял с тези теми. Или съм имал близки, които съм загубил, или съм имал приятели, които са в затвора, или съм имал други, които са починали от хероин. Проекта, който снимах в Плевенския затвор или в общежитията на Плевенския затвор, там се ражда Колапс. История за лишените от свобода. А пък другата група, зависими от наркотиците, това е една история по-скоро за грешките, които някой някога е допуснал. Всеки един от нас може да се окаже в тази ситуация. Трябва да можеш да отвориш първо себе си към тях, за да искаш да има реципрочност. И те са ми помогнали изключително много да видя света по един различен начин. Това, което ще направим, ще ми направя по един портрет. Аз съм малко като диригент. Стой! Не мърдай. Не мърдаме. Предишен проект, In Profundis. Това са 6 месеца погребение съм снимал. Тя е една серия фотографско есе за живота и за смъртта и по-скоро за смъртта. И ти си с едни хора, които не познаваш. Те няма как да те приемат, ако не си искрен и си в най-тежкия момент в животите им, когато някой си тръгне. Казвам го, защото изгубих моя чичо, когато бях на 12 години и то ме беляза изключително много. Изследването на смъртта в буквалния й смисъл за мен беше като терапия. Тогава спря да боли.
Едно от последните неща, които съм правил, беше Прима, фотографска история за Софийската опера и балет, и по-скоро за балета. Това, което исках да видя е как ти ставаш Прима, как ставаш най-голямата балерина. И борбите, които трябва да има, за да се стъпи там и ние всички да ръкопляскаме после. Това е абсолютна красота. Номер 11. Когато имаме една идея, ние трябва да си направим един ресърч за тази идея. След това идва работата на терен и след това идва печатането и там идва най-сложната част, която е редакторската част и да синтезираш дадени истории. И стигаме до финала, където трябва да останем с 15-20 фотографии, в зависимост от това какво искаме да постигнем с тях. За мен фотографията е въпрос, който аз си задавам. И то е дали живее фотографията или фотографията живее в мен, което е различно. И фотографията за мен е едно търсене. И мисля, че колкото повече въпроси си задавам, правейки фотография, толкова по-направ път съм.